Затова и днес ще ви разкажа една приказка. Имало едно време един дядо. Тук съм! И една баба. Ето ме и мен. Един ден бабата казала на дядото: Дядо, дървата свършиха. Как ще ти варя чорбица? Как ще ти опека питка? Стига си мързелувал. Иди в гората да събереш дърва. А и Коледа наближава. Може гости да ни дойдат. Добре, ето, тръгвам. Тръгнал дядото из горичката дърва да събира. Така му казала бабата. Събирал дядото дърва, събирал. И докато ходил из горичката, загубил си ръкавичката. Там наблизо си играла малка мишчица Гризанка. Ръкавичката видяла и на топличко се свряла. Муш! Тук светличка ми е много скучно. Предлагаме се всички животинки от тази гора да направим веселба. Веселба на всички животни в гората. Ами добре, да направим веселба. Ето ги, всички са дошли на празника. И сега ще се повеселят, защото да ви казах мечтата, че е много скучно, и ще танцуват всички животни от тази гора. Има място за всички. Заповядайте, седнете. Да се повеселете. Оле-ле! Тъмен облак се задава. Снежна буря наближава. А елхичките ще побелеят, всичките. Да побързам и аз да се прибера в топлата ръкавичка.
Драги снежинки, елате да разберем, Мечо, че няма да има буря, ами танц на снежинките. Тук хубави снежинки, пухкави, белички. Айде сега елхичките да дойдат. Всички елхички. Антон, Ивчо. Добре. Ама да не вземете да се разтопите, защото сте много хубави, нежни, пухкавички, бели снежинки, чудесни сте. Нищо, че навън няма сняг. Голяма дружина пристига! Ей, джуджеца! Накъде така? Дръзнали сте май срещната гора? Чухме, че има веселба! Ей, вина! Разбира се, джуджетата като чуят, че има веселба и са готови веднага да дойдат. Че хубави джуджета, това ще са помощници на дядо Коледа. Да. Защото дядо Коледа без джуджетата просто не може. Тя поначало е кратка, но вързна, защото там много добър. Това ли сте джуджета? Тя е много сте хубави. Усмихнати. Коледа,
Ой ли, там се задава? Кой се задава? Веселбата продължава. Коледари идват тука. Дегите си чукат, чукат, чукат. Ето ги коледарите. Ама то не може Коледа без коледари. Какви са хубави. Ей, сега ще ме развеселят. Много са хубави коледари. Защото ще отиват нагоре. Тя даже в галите си ги обере. Заповядайте, коледари! Да ги вадиш, ще ги направи. Кой е празник без коледари? Заповядайте, че лятната ръкавичка има място и за това. Браво, коледари! Тя ще вземе, защото почнаха да ги вадят. О, и тук я няма. И тук я няма. Къде ли съм си загубил ръкавицата? Като се прибера вкъщи, бабата пак ще ми се кара.
си ти? А ти кой си? Какво търсиш тук? Не ме ли позна? Май си ме забравил. Аз съм дядо Коледа. Пристигам много далеч от снежните планини на Лапландия. В този весел час идвам с подаръци за вас. Шейната ми е пълна. Ще има за всички, които са добрички. Разбира се, че са добрички. Това са най-добрите деца в Варна, нашата детска ясла детелина. Нали така? И подаръци ще има за всички. Какви ли подаръци е приготвил дядо Коледа, не знам. Трябва все пак да се повеселим, да попеем, още малко да потанцуваме и дядо Коледа да ни чуе и да дойде. Весел празник е при нас. Хайде всички в този весел час да се хванем за ръце и да отропнем весело коледно коце. И ще има за тях подаръци. Дядо Коледа понеже много чували с подаръци има, затова ги изпитва в групите. Сега ще отидете в групите си, дядо Коледа ще дойде при вас да ви донесе подаръците в групите. Седи маничко да се починиш, да се изтегва. Чакай, да се изтегва да подребна. Видите ли другите? Аз мисля, че всички имат и не бяха всички гирлянди. Що не бяха? Защото не знам, със сигурност. Как?
нарязах, донесли, другите бяха тук. Аз не съм слагала и не съм сваляла.